Така, чувате ли ме добре? Звука как е? Залата чува ли се? Супер. Окей, файер си, от тук нататък очаквам само въпроси от вас. Така. Това е обратно. Тук това е долу. Така. Така, днес продължаваме. Защо нямаме екранче? Тук много интересен казус се получи отново. Така с този проектор винаги драма. Сетих се. Така. Немец си няма нужда от пауза. Благодаря. Така. Добре, вече започнем. Така, предния път приключихме с Real Effective Safety User IDs или по-скоро security на процесите. Днес ще продължим още малко с security, след това започваме bash scripting. Така, нещо преди да обясня capabilities, аз ще си отворя едно текстово файлче, тук е така. Добре, още. Така, в Linux ви обясних, че всичко започва от един единствен процес и този процес се казва init. Значи имаме pit 1 и това ни е init процес. Оттам нататък всеки нов процес има свой собствен user ID, като тези process ID, като тези process ID-та by default са 65535, но те могат да се настроят да бъдат по-голямо число. Всеки процес, когато се стартира, той има баща, не? Очевидно, примерно init ще ни стартира bash. Баша ни, да кажем, е с PID34. Освен, че init го е стартирал, init му дава и разни нещица, като например, в същата схема, така направено, init първоначално ще бъде с юзера 1.0, очевидно, а баша ни ще унаследи неговия юзера 1, тъй като и той го, init го ражда, докато баша не си смени юзера ID-то на някакво друго, то ще продължава да бъде с юзера 1.0. Тоест, ако сега стартираме от баша още някаква програмка, да кажем ls-etc, тази програмка ще работи с юзера 1.0 отново. Така. Видяхте предния път set user ID файловете, т.е. една програмка, аз ако да кажем имам от init, в друг случай, init ми е стартирал
да кажем user ID 99, така, init ми е стартирал HTTPD, което е с user ID 99. В тази ситуация, какво се е случило, init е стартирал HTTPD програмата, но тази програма се е сменила user ID-то на user ID 99 и е забравила, че е била някога с user ID 0. Когато тази програма стартира нещо друго, тя ще... Това, което се стартира, да кажем едно PHP, това нещо ще бъде също с user ID 99. Освен това, PHP-то ще унаследи и разни други неща, като например отворените файлове. Ако HTTPD е отворило var.log.httpd.log, то тогава и този файл е все още отворен, да кажем, той е асоцииран с файл дескриптор, да кажем 12, то тогава PHP-то ще има файл дескриптори 0, 1, 2 и 12 отворени вече. Когато се стартира тая програма, ще има и тези файл дескриптори отворени. Това е важно да го разберете, защото това е голям проблем на системните администратори. Някой като си е написал софтуера много кофти и на практика е отворил един файл. Представете си, че HTTPD не беше HTTPD, ами нещо, което работи с etc/passwd файла. И този файл тук е etc/passwd. Така. То тогава PHP-то, което отваряме, ще има отворен etc/passwd. И ако не дай си Боже, тази програма даже е отворила passwd файла в read-write режим, не разбирате какво ще се случи. Той човек, да ти изпълнява PHP-то, ще може просто да провери кои файл дескриптори има отворени, кой на кой файл отговаря и след това, като види passwd файла, ела, че ми трябваш. Така. Тоест, файл дескрипторите се унаследяват и трябва да внимавате с това нещо. Следващото нещо, което се унаследява, аз искам да питам първо, предния път май обяснявах за user limits, не е така? И ни лимити обяснявах, нали? Мисля, че ви извадих output-а от секунда. Така. Limit-a. Това ви го обясних, мисля, нали? Така. Това нещо са лимити, които са на shell-а, но на практика са системни лимити, които вие може да управлявате. И тези лимити, по същия начин, както е и файл дескрипторите, се унаследяват. Тоест, ако тази програма е с един определен лимит, примерно за CPU seconds, които могат да се да работи тази програма, следващата, която се стартира, ще има абсолютно същия лимит. Няма да започне от толкова, колкото е изразходвала предната програма, но ще има абсолютно същия лимит. Ако тази има лимит 120 секунди, той тази има лимит 120 секунди. Унаследяват се лимитите. Значи, до тук разбрахме, че ни се унаследяват user ID-тата, унаследяват ни се файл дескрипторите, унаследяват ни се лимитите. Освен това, имате едно нещо, което е шедулинга на процесите в Linux. Така, това се чете, нали? В Linux имаме едно нещо, което се нарича Nice Levels, Niceness на CPU шедулера към вашата програма. Това нещо е имплементирано по един горе-долу прост начин, като... на практика имате 40 таблици, не, точно представете си като таблици, всяка една от тия таблици има редчета в нея, като тия редчета представляват един процес. Това ни е... Объркал съм се, тук трябваше да бъдат различни тия числа, ама ще ги оправим после. Имате преди, че това са различни процеса едита и тук също са различни процеса едита. Объркал съм се като съм копирал. Така. Един ред представлява процеса ID-то и колко CPU time в момента има останало за този процес. В момента, в който този даден процес стигне 0, той излиза от тая таблица. И за да... Този метод се нарича в Linux Completely Fair Scheduling и идеята му е, че по този начин вие може да си разделите процесите в 40 отделни таблици, като кажете тази, която е с минус 19 на практика, това тук е минус 19 левел, вие
най-високия приоритет, а тази, която е с плюс 20, ви е с най-ниския левел, от минус 19 до плюс 20. И какво прави шедулер? Фаща първия ред от първата таблица минус 19, дава му малко време да работи в кърнела и в момента, в който или се стигне този лимит, от колкото му е останало, или се стигне ситуация, в която програмата казва, трябва ми примерно IO, не, и чакам информация от хард диска. В този момент шедулера ще каже, окей, спирам да не ти давам повече процесорно време, връщам те отново в тая таблица, вземам следващата и така, докато минат абсолютно всичките 40 таблици. След което, ако сте стигнали на някои от процесите и такава ситуация, ако на него джифър са му останали 0, това означава, че този процес вече няма какво да се шедулва. Тези процеси всичките излизат от таблиците и се стигат до един ивент, в който, когато се приключат всички екзекюшени, това нещо се нарича решедулинг и наново се попълват тия 40 таблици с прост следите, като всяко, на всяко му се дава примерно 200 джифъра. Сега числото точно не е много важно. Идеята е, че имате точно определено време, което максимум може да работи тая програмка, преди да се случи решедулинг, за да се види дали някоя друга програмка не трябва да мине отгоре в тая таблица. Това е ясно ли е? И шедулинга се базира точно на тия nice level. Съответно, вие когато наследявате информация, наследявате user ID, наследявате файл дескриптори, наследявате nice levels, наследявате лимити. До тук виждате, че на практика всеки един процес унаследява много неща вече от предния. На практика няма да ви разкажа за всяко едно нещо, което се унаследява, но има още доста такива неща. Така. Това унаследяване защо е важно? Защото на практика това, което забелязваме ето тук, имаме един шеф, root, user ID 0, който пуска някакви програми. Тия програми, които стартира, всяка една от тях може да си намалява привилегиите. Освен ако някой от тези програми не стартира set user ID root или някакъв set user ID програма, която ще му даде допълнителни привилегии на този процес. Разбирате ли? Да си смени user ID-то на следващия user ID. Повечето програми такива са setuid 0, не setuid root. Така, в една такава ситуация може да се получи, не дай си Боже да го направим това, но ето PHP-то да ни е set user ID програма и тя се сетва user ID-то обратно на 0. Тогава PHP-то ще унаследил лимитите от parent процеса си, но вече ще има друг user ID и тъй като този user ID е 0 и на практика root може да прави всичко, сега PHP-то може да се смени лимитите. И вместо 120 секунди може да си ги направи на 5000. Така. Това е важно, за да разберете на практика как става вашия логин и как става вашия логин и освен това как ви се намалят привилегиите. Логин работи като root. Не се сещате, че пускате агети на... Айде, за да не се сещаме. Крисли. Така. Така, най-тези терминали, TTI1, 2, 3, 4, 5, 6, пускаме Getty. Getty, програмката, обаче след като си напишете юзернейма и паролата, на практика и подава на команда Login. И, да, не трябва да правя така. Login вече ви, тя работи с set user 1.0 по принцип. И тя ви сменя user ID-то от 0 на съответното, което е вашето, примерно 99.
След което обикновено логин, ако ви провери паролата и юзера, че са верни, не ви смени юзера ID-то, след това тя ще ви стартира и баш. Обаче преди да ви стартира баша, логин има и една друга цел, тя е да погледне малко файлове, etc security. Така, от тук това, което ще разгледаме само е limits.conf, останете, ще ви ги оставя, вие да си ги разгледате за домашно. Така, в този конфигурационен файл вие може да дефинирате какви да бъдат дефалтните лимити за всички юзери, звезда, за определен юзер, тук имаме root, или за някаква група от юзери, ето ги тук. Имате два типа лимити, hard и soft, като идеята е, че специално за user limits, лимитите, които виждате, по принцип са hard лимитите, които са ви сложени. Soft лимитите зависи от лимита, за който става на въпрос. В някои случаи, за някои лимити, програмата ви може да получи сигнал от кърнела, че нещо се случва и съответно да предупреди програмата, примерно, че ще извърши паметта, че не може да се локира повече памет, така нататък. Други пример, като виртуал, специално за меморито, е вие като стигнете soft лимита, той ще бъде enforcenът само ако нямате достатъчно RAM на машината. Ако имате достатъчно RAM, вашата програма ще бъде позволено да стигне до hard лимита, просто защото имате свободна памет и няма смисъл да се лимитира веднага вашата програма. Тези лимити, тъй като логин ви ги сетва, вашия баш с юзер примерно 512, ще бъде вече с лимитите, които сте прочели, логин е прочел от този файл limits.conf. Така, някой питаше във форума специално за как съм направил да не може да стартирате повече от 10 програми, когато бях направил лимита на 10. Тук е така, този лимит беше 10. Съответно, в някои случаи и MAN не можехте да отваряте, защото те отваря няколко програми на Pipe. Така, годния е този лимит е за процесите, извинявам се. Така, следващото нещо. Сега, повечето от вас са чували какво е SSH, предполагам. Поне така се логвате на Grizzly. Приемаме, че имаме с HD работещо и вие се логвате с user, user ID 512. Да кажем, че SSH е разпознавал юзера ви, паролата и така нататък. Стартира ви се един bash shell, който е с user ID, user ID 512, като лимитите с HD-то ги е прочел. Когато се логвате, лимитите SSH демона ги е прочел. Обаче имайте преди, че някой може да си компилира SSH демона по такъв начин, че той да не прочита etc security limits. И този файл е един вид пожелателен. На практика не е задължително всеки един софтуер в Linux да имплементира този файл. Не е директно библиотечна функция по някакъв начин да ви се асайнват тия лимити. Така че ако SSH демона не е компилиран с възможност за четене на etc security limits.conf, на практика вие тук ще получите лимитите на, с които init е стартирал SSH демона. Ясно ли е това? Унаследявате ги. Да. Предния път бях попитал, например, много лоно цъвър. Решаваме да сложим месец с Windows 19. Той не е инициализирал баш и оттам пускам някаква програма. Примерно я забравя. И тя ми ги сиди с Windows 19. Да, и какъв ти е въпросът? Въпросът е, че нали ще го наследи най-смело. Да. Защото ми е път казах, че няма да го наследи. Така, има разлика. Значи, идеята е, това, което ти казваш, пускаш си SSH демона с много висок nice level, минус 19, обаче когато ти си пуснеш, той ти пуска bash shell, нали така? И bash shell, той ще унаследи nice level на SSH демона, нали така? Обаче, ако сложиш един лимит, който е този за nice level, секунда, real time priority, ние имаме priority къде... Защо нямаме приоритет?
А къде е шедолинг? А, имаме го. Добре, ето го. Е, тук е така, ако сложиш в Security Limits конфа, в етоя конфиг, ако сложиш за всички, е тук Hard Limit за шедолинга, което къде е тук Stack CPU не Priority Да, значи Priority, ако му го сложиш да ти е, да кажем, 0, то тогава баша, който ще бъде стартиран и тук е така, веднага ще му се намали лимита до 0. И на практика ти ще имаш SSH с минус 19, но баша ще ти бъде с nice level 0. Но това, пак казвам, зависи ако SSH ти е компилиран с ETC Security Limits. Ако демоните, които използвате, са от дистрибуцията, т.е. от пакетите на дистрибуцията, можете да сте сигурни, само за Gentoo не мога гарантирам, можете да сте сигурни, че има ETC Security Limits. Така. Брахман N-PROC е дефиницията за какъв е този лимит, не количество. Ето е тук са изброени типовете лимити и N-PROC е maximum number of processes, след което слагаш самото число, което те интересува. Така, продължаваме нататък с следващата част. Значи сега разбрахте как можете да намаляте nice level, да? Добре, спри, обяснявам. Така, въпросът е, nice level е много хубаво нещо за CPU шедулинга, т.е. за тая част. Обаче CPU шедулинга в кърнела няма почти нищо общо с IO операциите, които ви се случват на хард дисковете. Съответно, имате друг шедулер в Linux, т.е. в Linux ще бъде шедулер. Първо имате CPU шедулер, второ имате Memory Management шедулер, трето имате IO шедулер, четвърто имате Network шедулер. Може би има и нещо, някой друг шедулер, за който не съм много добре запознат, но тия със сигурност ги имате и те работят за вас, трябва да се смятат, че те работят напълно автономно един от друг и въобще не комуникират много-много кой какво прави. Тоест, вие това, че сте спрели за малко дадена програма, защото е свършил се CPU секундите, IO Scheduler изобщо не го интересува. Той, ако тази програма е задала дърпне и този целият файл от хард диска, IO Scheduler все още ще се опитва да дърпа този файл от хард диска, да го кача в паметта, за да може, когато вие дадете отново CPU секунди и тук е така на тая програмка, т.е. тя когато бъде решедулната обратно, тя директно да си прочете информацията от паметта, а не да чака отново от диска информация. Така, и за IO шедулинга имате една... В кърнела имате доста варианти на IO шедулинга. В момента имате три, които са в native кърнела, в ванила кърнела, а иначе има още 4 варианта, за които знам, които са out of the kernel, но директно пачове, които може да се апланите към кърнела и да добавите нови типове шедулинг. В sys блок, така тук да кажем VDA, и тук имате секунда само да го видя Q и тук имате шедулер. Тук ви показва първо какви шедулери имате в вашия кърнел и второ кой е този, който използвате в момента. И този, за който аз ще ви говоря, се нарича Completely Fair Queuing. Значи Completely Fair Scheduler е CPU Scheduler. Completely Fair Queuing е CFQ и се използва за това IO Scheduler. Този е единствения, който ви дава възможност да правите приоритизация от типа на nice левелите, като командата за това нещо се казва IO Nice. Така. Сега да обясня първо nice левелите, после ще обясня IO Nice. Това е функционалността.
Така, в Linux имате две команди за nice. Да кажете един процес да бъде стартиран с различен nice level от вашия, да кажем в момента cut proc self limits. Така, nice priority. Така. Къде си, бе? Ох, scheduling. Добре, защо не го виждам всеки път? А, nice priority е тук. Добре. Добре. Ето го. Nice priority-то ми е 0. Тоест аз като създам нов процес, независимо с какъв priority ми се ръмва текущия ми процес, следващия процес ще бъде стартиран с nice value 0. Аз ако искам да го направя следващия процес, примерно с минус 5, командата, която ще използвам, се казва nice. Така. Защото не я ползвам много често. Ето ни го -n. Nice-n. И да кажем минус 5. И нека да бъде командичката cut. Нищо няма да правя. От другата страна се връзваме пак на Grizzly. И тук cut proc pit status. Така, къде си, бе? А, в статуса не го ли пише, бе? Добре, аз съм сигурен, че в стат файла го пише, но там не знам коя стойност беше. Трябва да го извадя това допълнително, че съм забравил. Добре, това има друг вариант. Няма да стане така лесно. Така. VPS XFU. Така, лес. Сега, nice value-то не. Секунда. NPS, да видим. Nice. Така. Нататък. Добре. Като не щеш така. Има up. Ето го, процент N. Окей. Къде си сега? Добре. Къде ми е формат? Тире формат. Формат, процентен, процентун. Така. И тук трябва да търсим кат. Греб кат. Не, това е юзера. Добре, да бях погледнал и командата. Какво е? PS. Така. Процентен. Така, юзер, команда C. Окей. Така, ето ние командата cut. Няма да ви доказвам, че това е нашата команда, но това е командата cut с минус 5. Сега нямаме, пускаме, да кажем, 15 да го направим. Същото упражнение, вече cut, ние с nice level 15. После ще ви добавя информацията сега в почивката за в стат файла, кое какво е, за да може да вгледате от там nice level и да не правите такива магии. Така, обаче, както виждате, командата cut ни е с nice level 15. Ако ние искаме да променим това нещо, имаме командата nice. Значи, nice е ползване, за да стартираме дадена команда с точно определен nice level. Командата nice е ползване, за да променим nice level на вече работеща програма. Така.
тире N, каза priority, слагаме го на минус 5 и след това тире P, виждаме, че за process ID-то голям самакъл. Така, nice, минус N, минус 5, минус P и това ни е process ID-то на ката. Хоп, казва ни старото му priority било 15, новото му priority е минус 5. И така, всеки път можете да променяте на каквото си пожелаете. Ето минус 5. Ако искате, може да го направим на минус 8. Така, казва, старото било минус 5, сега новото е минус 8. Виждате, че най-левел е вече минус 8. И така, идеята е, че вие можете да си променяте приоритетите на процесите. Защо това е важно? Защото е тук е така, имаме в момента на Grizzly работещи 333 процеса. И това имайте пред, че е съвсем нормално число. Да имате някакъв от порядка на 500 до 800 процеса, е нормално за една машина да има толкова процеси. И ако искате вие да приоритизирате нещо, като например SSH, както колегата каза, да е с по-голям приоритет, за да може по-бързо да се логвате дори когато ви е налогана машината, или пък да приоритизирате базата данни, защото на този сервер основната му работа е да сервира база данни, или пък уеба, просто вие си избирате сервиса, виждате му process ID-то и можете с nice да го оправите, да го смените на по-висок nice level, което на практика е отрицателно число. Или да видите някоя програма, пък, която използва доста повече ресурси, отколкото ви трябва. И примерно ето е това екдоф е тук. Nice-n, да кажем 20, да го фърнем в кофта направо, тире p и той отиде надолу, доста надолу. Така, това изясни се с nice-левалите. На практика основната причина да ги имате е да можете да разделяте процесите в отделни таблички с цел по-бързо, и колкото по-напред е в таблиците вашия процес, по-бързо ще се стига до него всеки път от CPU шедлера. Така, най-слева ви се унаследява, обаче с лимитите можете да го променяте. Всеки един юзър, да кажем ето е този юзър ID512, на практика когато е стартирал това баш, той може да намаля най-слева, може да намаля лимитите си. Тоест, той в момента, примерно, стандартно ръмва с най-слева 0. Обаче, когато стартираме командичката на този bash ls, тази ls команда, преди нея можем, примерно, да си сменим лимитите на по-ниски да бъдат, така че на практика да дадем по-малко ресурси ние като юзър в тази машина, да дадем по-малко ресурси на тази следваща команда. Отделно същото нещо може да правите освен с лимитите и с nice-level, т.е. освен с nice-level и с лимитите може да правите същото, да намаляте още nice-level си. Ако ви е даден в момента nice-level, да кажем ето тук е бил минус 10 на SSH-а. Тук му е казвам, че ще бъде 0. Вие за LS-а може да му кажете да бъде, да кажем, 10 приоритет. Разбирате ли? При което нещата стават малко по-различни, защото вие може да пуснете повече програми с по-нисък приоритет и по-малко програми с вашия си приоритет, който ви е даден максимално от администратора. Някакви въпроси? Няма. Добре. Така, следващото вече гадно нещо е проблема с capabilities. Значи, в Linux забелязахте, че файловата система ви дава възможност да имате user ID-та групи и освен това ви дава възможност да additional атрибути и готиното беше POSIX файл система access control листи. Обаче тези access control листи ви дават някакъв странен достъп до security-то, който на практика нямате в процесите, защото процесите са или root, който може да прави всичко, или нормален потребител, който може да си вижда само неговите файлове, може да си стартира само неговите програмки. Или тези, които са за всички за стартиране. Какво се получава, ако искате да направите някаква програмка, която да на нея да и трябват рутски привилегии, само за нещо малко, но да не можете да я изпълните?
Тоест да и трябва root заради това нещо. Ето ви примера е с bin. Bin. Така, не на тази машина. Bin, bin. Така, забелязвате, че bin програмата е set with root, заради това битрит, тук е така, заради това флаг. Не е така. Което означаваше, че когато аз стартирам по тази програма, който аз съм хакман, юзър ID 1000, група ID 1000, никъде не съм root. Но програмата Pink използва и трябва да направи нещо много просто, да отвори Raw Network Socket и да изпрати ICMP message през този Raw Network Socket. Проблема е, че през Raw Network Socket могат да се правят бая мизери. Съответно, това нещо е лимитирано да може да се прави само от root, т.е. само root да може да отваря Raw Network Socket. Сокет, на който нямате дефиниран протокол все още, TCP или UDP или нататък. И сега какво се случва? Вие може да изпълнявате Pink, защото сте направили Pink програмата set user 1.0. Не е така. Тоест аз като нормален потребител, тук мога да кажа Pink Google.com и тази ще Pink. Айде сега, че мод 7.0.0, т.е. 7.5.5, bin Pink. Виждате, вече е нормална. По другото мога да направя google.com. Е така. Излизам. Оп, вече не мога. И това е проблем. Този проблем се решава с capabilities последните вече 7 години. Може би малко повече вече. Хората Linux kernel девелоперите установиха, че такъв тип security само Бог и всички останали не е много удачно. И поради тази причина решиха да направят една порнография, която се нарича Capabilities. Порното там е много весело, защото разделиха root привилегиите на много привилегии. И man Capabilities. Така, тук има, гледайте тия думички, това са различни capability-та. Тук в този man е описано кое capability какво точно ви дава. И сега, аз ви казах, че ви трябва Raw Network Socket, затова ще търсим за Raw. Да, така. И ето ви го, capnet Raw, Raw Packet Sockets. Това ви дава това capability. Идеята е, че вие като си направите един процес, като го стартирате, може на самия файл, който вие екзекютвате, да му сложите additional атрибути, файл систем атрибути, които се четат от Linux kernel по точно определен начин и вие kernel за вас ще направи нещо подобно на setuid. Само че вместо да changeва user ID-то ви, ще ви даде функционалността, която ви трябва достъпна, за която по принцип ви трябва root, само с тази функционалност ще ви я даде само за вашата програмка. И дайте да видим сега това как става с Penguin. Така, видяхте, тук сме гризли, в момента съм root, ping google.com, имаме ping под root, след това обаче, първо ни трябва get cap командичката, ping, да, ping. Така, тук аз съм го сложил, затова обаче ще направя set cap, така, минус, така, ping. Добре, защо си мисля, че така трябваше да е? Добре, ще му сложа друг capability, защото в момента не се сещам как се махаха. Добре, chown плюс е. Така. Перфектно. Няма capability-та ping. Така. Следващото нещо е su-nick. Видяхме, че има такъв юзър. Ping google.com. Не може. Връщаме се под root и усетваме cap net raw. Не, така беше. И му казваме плюс e. Ще ви обясня какво това е след мъничко. Само да ви покажа ep. Извинете. Така. Така. И аз вече имам ping с нормален потребител Ники. Bin
Sting, този файл все още не е set user ID root, но вече има възможност да отваря roll socket, защото аз съм отдал това capability. На практика, всяка една команда, която се стартира, тя наследява capability-тата, които са на предната команда. На практика init има всички capability-та пуснати, а останалите ги унаследяват и ги намалят. Като обаче има един трик. Тия capability-та са разделени по един малко странен начин. Те са разделени от типа както работят File System Access Control листите. Вие имате едни основни capability-та, които на вас са ви разрешени да ги използвате. Имате effective, тези, които в момента на практика имат смисъл. Имате едно сито, което се наричат inheritable capabilities. Тоест, имате permitted, което ви казва след като се стартира програмата, с IT-а може да работи. Имате effective, които се казва след като се стартира програмата, ако permitted са ви IT-а, можете и тези да използвате, което permitted се явява също едно сито малко и накрая имате inheritable. Тук имате едни формулки, как се смята permitted в момента, как се смята effective в момента и как се смята inheritable в момента. Това мисля, че може всеки да си го прочете. Така. Сега, защо capability-те са порнография? Така. Защото, забележете, списъка е тук на CAP SysAdmin. На практика, те разделиха и на супер много, те са в момента CAP, колко са? Сигурно са към 32 някъде бяха, е тук е типове capability-та в момента в кърнела, но имате 2-3, които нямат много голям смисъл, ако ги давате. Като, например, едното ви е DAC. Така, DAC override. Това е Discretionary Access Control Override. Ако дадете това capability на някоя бинарка, тази бинарка на практика няма нужда да проверява пермишените на даден файл. Това е capability-то, което на практика ви дава възможност root да прочете всеки един файл, който независимо дали той е направен чъм от 000. Не, ето ви примера с такъв файл. Grizzly etc shadow. Тук сме го променяли малко. Чам от 000 etc. Shadow. Така, виждате 000. Обаче аз като направя така, тъй като съм root, това ми capability ми дава възможност да прочета този файл. Ясно. Сега, ако дадете това capability на която и да е програма, тая програма след това може да направи следното нещо. Ви, etc, password, смени си user ID-то и се логни наново с новото user ID. Разбирате ли? Тоест, DAC override е нещо, което като го дадете на някой и той вече може да прави всичко. Следващото нещо ви е setcap ли беше? Секунда. Setcap. File capability сега. Setfcap. Ако дадете setfcap на някоя програма, тая програма може да сетва capability-та. Съответно, що може да сетва capability-та? Може да си ресетне своите capability-та и да си даде абсолютно всички привилегии. Тоест, това е втори начин, през който програма, която ушким сте лимитирали да няма достъп до всичко, което би следвало да има root достъп, на практика да може да направи същото нещо. Така че имайте го предвид. И третото, това, което се опитах с админ, на практика кърна девелоперите след първоначалния пуш да се разцепи security-то на кърнала на отделни capability-та, решават, че трябва да добавим някаква нова функционалност. Тая нова функционалност, ето пример е точно с това и April class или какво си. Това IO Scheduling, смяна на IO Scheduling, ще прави само root. Това го мисли програмиста, който в момента имплементира тая нова функционалност кърнал.
И той, освен рутер, той рутер е системният администратор. Който принцип би се занимава с тази машина, ми системният администратор, значи кои capability трябва да има, sysadmin. Първия така, втория така, обаче искам да ви кажа, че последните 5 години, има толкова много неща в кърнела сложени като нови фичери, които изискват само cap sysadmin, че на практика cap sysadmin е новия root. Дадете ли cap sysadmin, то може да прави много завъртунки, такива странни, дето в крайна сметка може да се окаже, че може да се смени capability-то след това. Така че, неведоми са пътчета Божи и специално тия на capability-тата, така че cap sysadmin, cap setfcap и duck override, не ги давайте по принцип на бинарки, ако искате да бъдат сигурни. Ако ги давате на бинарки, тия бинарки трябва да са много хубав код, така че да имплементират сайните чекове. Въпросът е тия capability-та, които имат предвид файлове, промяна на файлове, не могат ли да се лимитират до определен скоп от файлове. Не, ти можеш да слагаш capability само директно на бинарката, но не можеш да слагаш capability вътре в бинарката, да кажеш само от 15-я ред до 20-я ред. Не, това е програмиста, който пише софтуера, би трябвало да се сети и когато приключи работата си с отваряне, промене на файлове и така нататък, да си дропне capability-тата сам. Обаче там идва следващият странен проблем. Ти не можеш да си дропнеш по capability-то, освен ако нямаш set pkup функционалност. Set pkup, не, така беше. Така. Capability, за да процеса да може сам да си релизне capability-то. Обаче, освен че може да го релизне, то може и да го инкризне с това нещо. Така че тук отново се връщаме до стандартен setuid setup. Тогава вие трябва да решите дали искате setuid програма, на която наистина не давате root и знаете, че е с root, или давате cap set pkup и на практика не знаете кога ще се случи апликейшена да се прецака и даже вие не знаете, че е setuid root тази програма, въпреки че само едно capability сте дали. Точно за тези случаи по-добре според мен е да използвате само setuid root програми. Ако програмата изисква такива привилегии, capability-та, по-добре е наистина setuid root. Поне като правите LS, ще видите, че е setuid root, ще знаете да се притеснявате за тази програма. Да, другият проблем с capability-та е, както видяхте, LS-bin ping не ви показва нищо. Get getcap bin ping, тя ви показва вече, че bin ping има на практика, ето е това capability cap net role с the effective и permitted. И това е също като RSATTR, ако не ползвате RSATTR, няма да видите advanced атрибутите. Забелязвате, че има доста hidden неща вътре в едни файлове, които изглеждат съвсем обикновени файлове, ама могат да се скрият доста неща вътре в тях. Така, значи с capability-та в общи линии приключихме. Разбрахте ли какво с capability-та? Добре, принципно искам да ви кажа, че има много малко дистрибуции, които ви дават дистрибуцията директно да идва с определени бинарки, точно определени capability-та да имат. Причината е, че е по-труден менеджмента и поради тази причина хората изобщо не се занимават да правят бинарките с точно определени capability-та. И другата причина е, че като стигнат до cap sysadmin и до cap setfcap и просто казват, няма смисъл, това ще го ставим setuid root. И то се оказа, че имам прекалено малко програмки, на които може да дадеш директно само съответното capability. Но пък е готово, примерно, на PassServer-а по принцип не и трябва network socket да отваря. И така, на PassServer-а ще и трябва единствено duck override. Не, очевидно знаем какво ще направи duck override. Обаче на практика само това ще дадем на PassServer-а и ако някой щупи PassServer-а, ще може да едитва файлове, но няма да може да директно от през PassServer-ато да отвори network socket, примерно. Тоест, има някакъв смисъл, но много зависи от вашия кейс. Така че много специфично е. Така,
С това приключваме с capability-тата и следващото нещо е да видим как си говорим с процесите. Така. Предния път ви споменах за три типа процеси, foreground, background и demon процеси. Foreground и background ще видим след малко, като почнем си говорим с, за шеловете. Обаче за demon процесите има една драма. Аз ви казах, че те си затварят файл дескриптор 012, съответно вие нямате от клавиатурата директен достъп до вашия application, не може да му кажете ни Ctrl-C спри. Някой от вас замисля ли се какво значи Ctrl-C за един application? Прекъсване на изпълнението. Да, това е прекъсване на изпълнението, обаче на практика представлява едно нещо, което в Linux се нарича сигнал. И всеки един процес има възможност да му пратите сигнал. Сигналите имат просто security. Ако си root, може да изпращаш сигнали на всички. Там има едно capability, ако го имаш, може да изпращаш сигнали на всички. Ако си нормален потребител, може да изпращаш сигнали единствено и само на твоите си процеси. Сигналите са от 0 до 255 и на практика те казват на дадена програма сигнал 0 е и какво си, сигнал 1 нещо друго. В Linux имате командичката kill, с нея се изпращат сигнали. Противно на general knowledge за kill, това не е програма, която убива процесите, това е програма, която си комуникира с процесите. И комуникацията става посредством един от тези сигнали, които са имплементирани. Обаче сигнал хендлинга е нещо, което 99% от програмистите не разбират. Предполагам и в тази зала същото. Сигналите на практика представляват една програмка. Една програмка, която в себе си има някакви функции, printf и така нататък, стигате до някакъв for цикъл и така нататък, примерно и плюс плюс цък, и тук пишем още един printf и така, нещо се случва в тази програмка. Така, това е нормалния workflow на тази програма, първо се изпълнява първи ред, после форчето, после принтва, в текто е for, ще изпълним 100 пъти принтвато и ще преминем на следващия ред, не така. Обаче, ако програмата ви има сигнал хендлери, които вие сте дефинирали като програмист, отгоре може да имате един друг код, който да го наречем, че е някаква функция. Няма да я кръщаваме. Тая функция прави print нещичко си сигнал 0. Така. Тая функция никъде не е референтната в кода ви надолу, но когато получите сигнал 0, имате възможност да кажете програмата, когато се стартира, регистрира какви сигнали тя може да получи. И в нашия случай, примерно, айде да я кръстим тази функция, сигнала, така, ние ще регистрираме сигнал 0 и никакви други сигнали. Имаме 254 сигнала, както ви казах, 254, и от 0 до 254 са сигналите, които ние можем да си регистрираме. Но на практика, в момента, нашата програма имплементира само сигнал 0, да кажем, или айде да не е 0, да бъде 28 сигнала, не е като число. Така, това е сигнала, която нашата програма имплементира. Ако изпратим сигнал, примерно 0 или 1 към нашата програма, тя нищо няма да направи в общия случай. Обаче, с сигнал 28, както се намираме в момента, е тук, примерно на 61-я екзекюшън от for цикъла, програмата ни ще спре. И вместо да продължи с принтвато, директно ще отиде към входа, началото на тази функция и ще ви изпълни това нещо. След което ще продължи обратно екзекюшена си с printf. Тоест, вие променяте екзекюшен флоу на вашата програма с сигнали. Всяка една програма обаче трябва да ги имплементира тия сигнали. Чакайте да видим тук. Така. Следващото нещо е
Тези сигнали, те се делят на два типа. Такива, които са voluntary, всеки може да реши дали да се ги имплементира или не. И такива, които са mandatory, т.е. такива, които имплементира или не програмата, няма значение, защото кърнел ще изпълни нещо за тази програма и ще приключи работата си. Сега, един non-voluntary, mandatory сигнал е 9, който е secure. 99% от хората знаят за този сигнал и обикновено знаят за командата Q-9 или за командата Q-Q или QD или Q-CQ. Така, този сигнал, когато го изпратите, сега вашата програма, както ви казах, в началото регистрира кои сигнали може да получава. Сигнал 9 не е от сигналите, които програмата има нужда да регистрира изобщо, то е просто причина, че този сигнал, тя програмата го регистрира в кърнела, обаче друга програма, програмата ни Kill, изпраща на кърнела message за process ID, наша е тази програма, която рънва в момента, и на практика този сигнал тригърва нещо, което специално за CQ казва на CPU шедулера, изкарай тази програма от CPU шедулера, на всички шедулери, които са свързани с този Process ID, изкарай този Process ID от шедулерите и приключи екзекюшена. Съответно, програмата няма да получи сигнала 9, програмата директно ще умре. И на практика вие ще получите, програмата може да каже да, получих си кил, но нищо няма да направи, защото тя вече ще бъде убита. Тя не е убита, тя е спряна на практика. В този момент, в който вие сте изпратили сигнала към кърнела, кърнела е почнала да вади неща от шедулерите и повече тази програма да не работи на практика. Така, това е Secure. Имате още няколко такива по-весели. Така, сигнал 19, SigStop. Аз много харесвам този сигнал. По простата причина, че когато го изпратите на дадена програма, тази програма, дайте да го видим как работи, че това е по-готино. Какво да направим, което да е по-готино? Не, секунда. Това е от true. От true. Така. Да, нека го направим по-бързичко да върви. Така, виждаме, то си го принти и така нататък. Така. Ето ни го е, той е слип, и тук е така. Ние не може да го фанем, защото трябва за 0,5 секунди да го направим. Затова ще направим Q стоп, не е този. И го няма. Следващия сигнал е Q cont. Sig cont. Така. Какво се случи с стоп и конт? Когато изпратите сигнал стоп, вие изпращате сигнал на кърнела, към кърнела, му казвате за ето въпроса следи, аз имам един сигнал. Всеки един процес има опашка от сигнали, които може да получава, като максимум число от сигнали, които може да получава, се намира в лимитите и е тук. Ето го сигнал, Spending Signals. Това е лимита, който може да имате от сигнали към един application. Следващия сигнал би следвало да се дизрегадне. Тоест, ако се опитате да пратите 63 000 сигнала, след 62 276 ще спрат да се приемат от кърнела за този пит повече сигнали. Така, когато изпратите този сигнал към кърнела, кърнела с стоп казва, окей, повече няма да те шедулвам в CPU на шедулера. Тоест, и тук е така, този процес го изкарвате, независимо в кой най-слева е бил, го изкарвате от таблицата и го слагате отстрани и той никога няма да влезе в решедулинг, съответно никога повече няма да вземе процесорно време. Но този процес има все още локирана памет. Тази памет ще му остава.
Има отворени файл дескриптори. Тия файл дескриптори си му остават. На практика той може да е тръгнал да чете даден файл, а IL-Shader може вече да е прочел някаква информация, да е сложил в паметта за този процес. Тези неща си остават. Но програмата нищо не прави повече. Не, както го видяхте това нещо тук, тя спира и нищо повече не се случва. И след това правите си конт и програмата продължава. Това е казвате на кърнела, а е този процес, взема го вкара обратно в таблицата, в която е бил. И програмата продължава да се екзекютва. Все едно е пътник във времето. Не? Събужда се сутринта, всичко е било много хубаво, заспиваш, събуждаш се отново следобед, всичко е все още много хубаво, обаче целият ден е минал. Точно това се случва с стоп и конт. Което е супер удачно. Защо ви казвам тия двете? Защото когато ви се натовари машината, вместо да... Много често администраторите вадят kill-9, буф с пушката, приключваме, процес вълнел, той не харчи повече ресурси, няма проблеми. Обаче, ако направите това нещо на базата данни, вероятността да счупите базата данни е доста голяма. И вие не искате да чупите нищо, когато ви се е наложила машината, искате просто да намалите натоварването, за да може да се случи нещо друго на вашата машина. Точно в тази ситуация SigStop и SigCont са вашите най-добри приятели. Вие може да кажете, окей, спри за известно време, докато намалее натоварването на машината и след това, като намалее, пусни наново. Има допълнително такива тулчета, отделни програмки, които са писани на C. Едната се казва CPU Watch, за която се сещам. Другите просто не си ги спомням, но има подобни писани на C. Освен това, вие ако искате, може да си го напишете и на Shell Script, както ще видите в този част от лекцията. Така че има начин да си го направите и сами, да ви е удобно това. Така, сега... Лист с сигналите се вади с -L, но това не са всички сигнали. Това са просто общоприетите имена на сигналите, т.е. Q-L. Ви вади листа, но това са само списък, както виждате, с 64 сигнала. А на практика имате възможност да изпращате от 0 до 255 като число. Така че това, че тук няма нищо записано, просто означава, че няма общоприет смисъл съответното число. Следващото нещо е, аз ви обясних за зомби процесите, нали така? Зомби процеса става, когато парента му е умрял, нали така се разбрахме. Обаче, ако парента не ти е умрял, на практика това, което се случва е, че имаш чар процес, който сега тъпо умира и за да може парента да разбере, чар процеса казва на кърнел, а имам сигнал за този процес. Този сигнал е, както виждате, номер 17, SigChild. Парен процеса, съответно си променя code execution-а и както си прави нещичко си, изведнъж се отива в функция, която да кажем сме си кръстили SigChild и там изпълнява нещо, като например да вземе ресурс юзджа на тая програма, колко ресурс е използвала или колко IO е използвала или просто да отиде да запише в един лог файл, ами този процес приключи. Разбирате ли? Това е, се случва чрез сигнали. Така, следващото нещо за сигналите. Сега няма да ви ги обяснявам всичките нататък, но ще ви кажа за нещо, което е градска легенда. QHub, много хора смятат, че този сигнал, когато го подадеш на една програма, тя ще си релодне конфигурацията, което е много грешно. На практика това е сигнал точно, който за това... Неговото предназначение по принцип е това. На практика не е задължително да бъде това. Вие може да направите с SigHub да ви се стартира нов child на програмата. Защото вие SigHub е от сигналите, които вие може да контролирате. Тоест,
То типа като този 28, вие може да си дефинирате функция, която да ви се изпълни. Но не, тези, които са stop, cont, secure, тези сигнали вие нищо не може да направите при тях. При тях кърнела прави нещо за вас. Има един друг, който е такъв, за който вие нищо не може да направите. SIGSEGV, ето го е този, Segmentation Fault. Идеята на този сигнал е да спрете даден процес, програмата ви работи в момента, когато изпратите този сигнал към вашата програма, може да се случи, може да накарате по този начин кърнела да копира цялата памет на вашата програма и да я запишете в един файл на диска. И програмата да приключи в този момент. Което е удачно, ако искате да направите анализ на някакъв memory leak. Просто може да разгледате цялата памет статично, както се вижда от апликейшена ви, без никакви грижи. За това нещо програмата нищо не може да направи. На практика тя не може да го хендълне този сигнал. 11, 9, 18 и 19. Аз не знам за някой друг сигнал, който да е мендатори, т.е. който програмата... А не, знам, ето е този, SIGBUS. Не, SIGBUS може, извинете. Значи само тези четирите на практика SIGKILL, SIG SEGMENTATION FAULT, SIG CONT и SIG STOP са тези, за които програмата ви на практика не може нищо да направи, защото кърнела преди нея прави нещо. Останалите сигнали, програмата ви може да си ги дефинира, т.е. може да си направи функции за всеки един сигнал и да си каже коя функция за кой сигнал е. И от тази нататък, когато получи този сигнал, екзекюшън отива до тази функция, изпълнява се функциите и продължавате нататък. Съответно, ако нямате SIG HUB, нищо няма да се случи с вашата програма. Има няколко сигнала обаче, които ако не са имплементирани, се случва едно и също нещо и те са SIG ABORT, SIG INT, SIG QUIT, SIGIL, мисля, че беше същото нещо. Тези представляват Ctrl-C. На практика е вие казвате от клавиатурата си все едно Kill, SIG, INT и текущия ви процес. И вие казвате на кърнела Interrupt this program и той казва на програмата аз ще приключа. Обаче с SIGINT, когато го правите към програмата си, вие може да си имплементирате една функция тук, която, например, първото нещо, което се сеща е да затвори връзките ви към базата данни. Второто нещо е да запише всичко, което има в лог файловете и да затвори лог файловете ви. И така нататък, и да си свърши, да си почисти мизериката и да направи на практика доброто приключване на вашата програма. Така. Нататък, за сигналите нещо да ви стана ясно, а нещо неясно да остана. Добре, с демоните това ви е първия начин за комуникация с програма, която няма директно отворени стандартен input, output и стандартен error. Сигналите са първия начин за комуникация с тези програми. Освен това, имате още няколко начина за комуникация, които принципно аз съм ги обяснявал в операционни системи. Тук просто набързо ще ги обясня, ще ги спомена. FIFO девайси са девайс файлове, които са first in, first out, от едната страна програмата си, по другата страна една или повече програми четат. Shell pipes са нещо, което ще го видите след мъничко в shell скриптинга. Няма да го обясня сега. Unix Domain Socket, това е Network Socket, то е първия Network Socket. Идеята е програми да могат да си комуникират, като през този девайс една програма, ако пълни от едната страна, от другата страна, ако имате три програми, първата, която пълни в този сокет, знае към коя точно изпраща, към коя от трите програми отсреща изпраща информацията. Докато при девайс Pipefire, FIFO девайсите, на практика програмата, която пълни от едната страна на тръбата, изобщо и да си няма кой чете от другата страна. Никаква представа. Друго важно нещо, което трябва да знаете, че през Unix Domain Socket-и може една програма да предаде файл дескриптор отворен на друга програма. През Unix Domain Socket-и. Тоест,
първата програма може да отвори един файл, който е много сензитив, нали? etc passwd или etc shadow, да го отвори. Друга програма се стартира, вързва се през Unix Domain сокета към първата и това, което се случва е, че първата вижда какво е отсреща, с какъв процес, какъв юзър ID и така нататък и решава поради някаква причина да предаде файл дескриптора, който е etc passwd, номерчето, примерно при него е, при първата програма е номер 12, при новата програма това ще ни бъде примерно файл дескриптор 4. И това, което се случва, пренасяме информацията за отворения файл дескриптор от единия процес към другия процес през Unix Domain Socket. Това са едни странни магии, но са възможни. Вие трябва да го знаете това нещо, защото тия странни магии, ако някой ги ползва, вие трябва да сте наясно, че това е възможно и че не, то е etc shadow, не е отворен от тази програма, която работи с юзера ID примерно 99, а не, по някакъв начин тя се вързва през Unix Domain Socket към другата и тя е дала този файл дескриптор, разбирате ли? Защото да не си помислите, че са ви хакнали. Може това да бъде intended behavior на съответния софтуер. Следващото нещо ви е shared memory. Тоест, едната програма, когато алокира памет, казва е това количество памет ще ми бъде смятан за shared. От тук до тук тая памет ще се използва от повече от един процес. Малко по-различна е тая памет от гледна точка на scheduling в Virtual Memory Manager, но идеята е, че първият процес записва там нещо, другия процес и той има възможност да пише в същата памет. Един вид, едно имате два треда, обаче те не са с общ баща. Разбирате ли? Докато това е възможно, на практика имате другия проблем, който е кой първи трябва да запише в съответното нещо. И представете си, че нашия форк цикъл е тук е така. И в този форк цикъл двете програми вървят едновременно и просто какво се получава, като стигнем и плюс-плюс, ако това е и ни е отшерят меморито, всяка една от програмите ще мине само по 50 пъти. Няма да мине нито една до 100 пъти, поради просто причина, че и двете апдейтват едно и също число. Че е възможно даже и малко по-малко да бъде. Секунда, Q2, какво е Q2? Q2 е SeekInt. SeekInt, когато се изпраща към... тук имаме въпрос, това е SeekQ2 убива ли чат процесите? Q2 казва спри на дадената програма. Програмата не имплементира SeekInt като цяло. Това се наравнява на Q-9. Това не убива чат процесите, поради простата причина, че Q-9 ще бъде предаден само на parent процеса, ако убиваш parent процеса. Ако убиваш чат процес, само този чат процес ще умре. Съответно, ако убиеш parent процес, който има чалдове, чалдовете ще станат зомбите. Така, продължаваме нататък с shared memory-то. Беше последното нещо. Така. След това имаме memory mapнати файлове. Това е почти същото като shared memory, само че вие отваряте един файл, качвате го целия в паметта и този файл едновременно две програми могат да четат същата памет, да променят тази памет и накрая който запише последен, на практика неговите записи се записват в файл, който затвори за последен файл. След това имате MessageQ-та. MessageQ-тата са малко по-различно нещо. Идеята там е да направите опашка от меседжи към даден процес и тази опашка всеки друг процес, който има съответно привилегии да пише в тази памет. Там, тази памет е, приемете като файл на файловата система, но е памет. Та, всеки, който има write привилегии в тая памет на това Q, може да изпраща меседжи. Меседжите бяха лимитирани в size, не го помня точно колко големи, но идеята е изпраща меседжи, след което програмата се проверява Q-то, има ли някой в нея, има ли някой в Q-то и ги взима едно след друго. Това е идеята на MessageQ. Имате следващото нещо, семафори. Семафорите се използват принципно за да предотвратите две програми едновременно да пишат върху shared ресурс, като например на shared memory, memory mapped файл, MessageQ-та и така нататък. Но на практика през семафорите малко хора се усещат, но може да изпращат също и съвсем малко информация. Последното нещо за комуникация с дадена програма е файл локове, като вие
казвате на един файл, тоя файл в момента имплементацията се случва като атомарна операция в кърнела. Казвате на кърнела, тоя файл го заделям за мене. И ако 5 програми едновременно кажат тоя файл го заделям за мене, кърнела просто с неговите си много точни таймери, знае ли коя програма първа е казала аз взимам това файл за мене, и на всички останали, примерно на останалите 4 програми, им казва чакайте, не, в момента това файл заед, в момента това файл заед, така нататък. А това е най-простото обяснение. На практика това е един атрибут, който се слага към файла, и кърнела знае, че в момента това файл е локнат, и в момента, в който го освободи съответния апликейшън, първия, който успее да се го хване от следващите, примерно 4, той успява да локне следващия файл. По този начин следващата програма знае, тъй като не съм локнал файла, не мога да правя това нещо, в момента, който се локне файла и тая програма успее да го локне, съответната функционалност вече е разрешена. Това са комуникациите с демони, които също много хора в Linux наричаме сервиси, услуги на вашите машини. Така, това е най-просто обяснение. Мисля, че на операционни системи доста по-добре се постарах с обяснението на тия Inter-Process Communications. Така, следващото нещо е да разберем как да си сменяме юзера от един юзер. Доста пъти вече ме видях да използвам командата su и сега ще ви... какво стана тук? Kill means dead. Къде си, бе? Sleep default. Това. Да. Така. Така. Следващото нещо су. Значи, много често на администратора му се налага да изпълнява команди с юзер ID-то на даден друг потребител на машината. И не е удачно всеки път да си пишеш си програмка, която да прави set read към съответния юзер ID. Поради тази причина се е написана една генерална програма, която се казва su, и тази програмка по принцип е set read root. Which su. Which е една готина команда. Първо ще ви кажа за which, после ще обясня su. Тя търси в пътя, който ще разберем какъв този път след половин час. Търси в пътя къде ви се намира вашата команда и ви казва къде е намерила тая команда. Ето ние, нашата команда се намира и тук. ls-l. Хоп. Виждате, тя е set with root. Не така. Идеята на това е, че освен root, понякога може да се наложи на някой обикновен потребител да си смени юзер ID-то. Ако знаете паролата, примерно на root, може да искате да си смените юзер ID-то от вашия на root. Или ако знаете паролата на Пешо, а вие сте Ники, съответно може да направите да си смените юзер ID-то от вашето на юзер ID-то на Пешо. Су, за мен, много хора използвате така, което Ники е юзер не има веднага след команда. Това е възможно най-грешният начин да използвате су. Никога не ви го препоръчвам и честно казано избийте си го от главата, ако го ползвате така. Защо? Причината е много простичка. Имате... Аз за пътя говорих ли ви? Май не. Да? Говорил съм. Добре, това е много хубаво. Иначе представете се и тук е така накрая да има точка. Тогава командите, които се опитвам да изпълнявам, ще бъдат първо проверени от текущата ми директория. И там ви споменах за ls. И става много неприятно, защото на практика пътя, който имате е тук е така, е вашия рутски път и вие като го вземете после с сунники, къде сте в тази директорика, ls може да бъде, както казах, ръма.
и на практика да си затриете машината. Друго важно нещо е, че имате и други пътища в environment-а, с малко ще покажа environment, които пречат, нали, нормалните програми може да си мислят, че не могат да зареждат библиотеки от една директория, вие специално за Rust да сте си добавили други библиотеки, които се намират в трета директория и поради тази причина, като напишете Sunniki и то няма достъп до тази трета директория, нищо не ви работи. Дори RS да не може да напишете. Това е на малко странни сетъпи, когато, примерно, имате две липсита, имате две библиотеки, примерно за MySQL, две или три библиотеки за Postgre и разни такива неща. Различни версии на една и съща библиотека, сложени в различни директорики. Когато си смените user ID-то към следващото user ID, а друг не и съответно, примерно в нашия случай, Ники няма достъп до тия библиотеки, е възможно нищо да не ви тръгне или съответната команда да не ви тръгне, която искате да използвате. Затова трябва да използвате винаги su, тиренце и username. С тиренцето вие казвате на su да се изпълни, да, друго важно нещо, ето PVD, в момента виждате къде съм, su Ники ме оставя PVD в root директория, което не е много удачно. Нямам permission да седя тук, по принцип. Така, ако дадем така, но директорията, в която се намирам, вече е home folder на Ники. Отивате директно в неговия home folder, което е готин плюс, според мен. Освен това, environment-а ви е сетнат само този, който е на Ники. Нямате пътя, който е, ето, export. Значи, странно. Добре, този е малко по-различен, ето, въпреки че този има същия на практика, просто са разменени малко, по-различни са пътищата, но по принцип би следвало този тук юзър да има само юзър local bin, юзър bin и slash bin. Той Ники си е сложил и тук home директорика bin, или той си е сложил, или аз съм му го направил, не помня. Така. Това е за su. Съответно, вие може да направите su Ники. Ще сменим паролата на root, за да я знам, защото в момента не я знам. Така. Сменяме се, правим su тире. Ако не дадете username и не сте root, ако не дадете username, su винаги приема, че вие искате да свичнете username на root. И съответно така, пишем сега паролата на root. И оп, аз съм root. Само ето искам да погледнете тази страна. Така. Ето, имаме Sage, имам Bash. В Bash съм направил su тире Ники. Това тук е на Ники. След това правя su и това е вече root. Само да го видите малко по-ясно. Така, значи root, Ники, root. Ясно? Или, примерно, не искам да сменям паролата на някой от вас, затова ще сменям моята. Така. Така. И пак сменяме паролата. Така. Su-hackman. Така. Виждате, хакнал съм. И сега обаче нещата се станат малко по-различни. Чувам те, да. Има един много интересен момент. Ако Ники в този bin folder сега си беше сложил една програмка, написана като su, която ти визуализира абсолютно по същия начин да си въведеш паролата, също време е записва някъде в файл и да предава на su. Да, това винаги е проблем. Така че не е добра идея. Така. Секунда само. Къде е това, бе? Как ман? Добре. Оп, така. Ето го. Виждате го. Root, Ники, root, Hackman. Оп, цък. Ето го. Това е Hackman, това е root, това е Bash. Т.е. това не е root-а.
Ето го. Това също е подвод и това вече е хакман. Така, и това ви е Ники. Боби е прав принципно, че всеки един юзър, когато си свичвате юзър едито до него, опа, тук трябваше да се разлогна няколко пъти, така, су-ники е експорт прав. Всеки един юзър може да направи този трик и първата директория, в която четете, да бъде неговата директория, но важното нещо е, че тук по принцип вие знаете, че работите с юзърските данни, изцяло с юзъра, съответно вие не трябва да вярвате на нищо, което стартирате тук, без да сте проверили предварително, че е това, което искате да стартирате. Ако искате да сте сигурни, че командата, която стартирате, е тази, която очаквате, тази команда трябва да започва с пълния път, не, примерно bin-su. Разбирате? Защото иначе ще използвам пътя и пътя ще ми допълни съответните неща и ще стане една драма. Това също не е гарантирано обаче, че ще бъде bin-su, защото може човека да се е направил аз, за което ще си говорим след малко. И така, принципно, ако сте администратор и сега искате от нормален потребител да станете обратно администратор, това е много лоша практика. От администратор, от root да станете нормален потребител, окей. От нормален потребител да станете друг нормален потребител и това му е единствения начин на този нормален потребител, да, за него е окей. Обаче, ако вие сега сте направили su-ники и искате да направите su-пешо, то тогава си отваряте другия терминал, хоп, и тук пишете su-пешо. Разбирате? На вас не ви трябва през ники да ставате пешо. Вие така или иначе сте root. Първо, не ви трябва изобщо да узнаете паролата на пешо, защото очевидно така е по-лесно, отколкото да сменя сега паролата на пешо и да... и след като съм му сменил паролата, да му я пратя отново по някакъв друг начин. И това е малко глупав подход. Никой администратор не би го правил. Затова, принципно, тук каквото изпълнявате, си го изпълнявате като нормален потребител, оставате го и приключвате, не, като излизате. И не работите повече с нормалния потребител. Това се говори на ремонт машината. Така. Следващото нещо, сега проблема тук на су е, че вие сменяте директно цялото си юзър ID. Тоест вашия юзър ID се сменя от вашето 512, примерно на 0 или на друг юзър, което не е много удачно. Това с времето се оказва, че не работи много добре в по-големи енвайрменти и затова се появява другата командичка sudo. Sudo има допълнителни опции и има един много готин конфигурационен файл sudo-s. Ето се, sudo-s. Така. Така. Вижда се назад, не? Така. Това тук описва първо кой потребител може, след това на коя машина може, след това кои команди може и след това дали за всяка една от тия команди ще му трябва парола или не. И тук описвате за всеки един юзър. Сега забележите, ето и тук е така, на Grizzly от известно време, от миналия петък, всеки един от вас, който има акаунт там, на практика има и root там. Написал съм, че не трябва да абюзвате системата. Препоръчително е да не я чупите, защото последния бекъп е съответно петък и не съм си играл да правя крон скрипт, дето да ви прави бекъпи. Но да знаете, че имате всички root. Как се получава работата? Судото. Ето го, su pesho. И са pesho su... секунда, lstl bin ping. Така. Get cap bin ping. Така. Сега да направим set cap. Какво беше? Cap chon плюс е дефектно bin pin. Така, нямаме permission. Sudo. Fuck, аз не му знам. Паролата не му знам. Така. Повтаряме същата командичка. Така. Hackman няма право. Sudo. Така. Оп. Get cap сега. Всичко 6.
нямаме capability. Тук какво направих? На практика си избрах capability, което нищо не прави в нашия случай и то ми махна capability-тата. И с sudo, в моя случай, тук не ме попита за парола, защото хакма пише no password all. Тоест за всяко нещо нямам парола. За всички останали потребители на вас съм казал обаче, че ви иска парола. Като тук паролата, която ви иска, може да кажете да бъде рутската парола, да бъде паролата на съответния юзър или трета парола. Това е удобно, защото вече може да кажете за съответна команда да направите една определена парола и всички, които им трябва с тази команда, да използват тази парола, което е много готино. Ето един пример е тук. Как работи... къде е курс? То защо курс е така? Секунда. Аз горе бях направил. Да. Да, аз хубаво съм го направил, но не съм го юзнал или съм, или съм го променил в някое време. Идеята е, ето ви го, ето е Command Alias. Сега, ако пишете много команди, т.е. искате да напишете един списък от команди, единият вариант ви е да сложите всички такива команди, ето така, по този начин, записани ето тук. Обаче, това означава в тези скобички да сложите много команди. За да не се получава това нещо, вие имате в по-новите версии на sudo command line aliasи и т.е. command aliasи, това се описвате всяка една команда и този алиас слагате на съответния юзър, ето е тук е така. И за всички команди от списъка в accounts, този юзър има право да създава, да ги изпълнява. Всичко много готино. Следващото нещо обаче, ако искате в sudo, вие може да лимитирате и параметрите, които може да подавате на тия команди. Сега, няма да обяснявам всяко едно нещо по-отделно, защото е много време. Друго важно нещо, environment-а можете да променяте, като да кажете кои environment променливи искате да задържите. Какво environment променлива? След малко. Не може всичко веднъж. Така, както виждате, тук имате преддефинирани специално от CentOS малко командички и можете примерно да кажете искам този юзър да може да ползва нетворкинг или този юзър да може да инсталира софтуер и така нататък. Идеята на sudo е, че вие като имате отделни пароли, т.е. или може да кажете юзъра да си знае паролата и тогава да сменя, да изпълнява командите, или с отделна парола, или рутската парола, вие можете да лимитирате малко по-различен начин кой юзър до какво има достъп и освен това, когато си сменя юзър ID-то sudo, го сменя само за изпълнението на тази команда и след това вие се връщате обратно с вашия си юзър ID, т.е. вие вече не държите постоянно юзър, една конзола, един терминал с юзър ID 0. Вече не ви трябва. Или с юзър ID 5 или там, който друг юзър ID ви трябва. Вие правите само sudo и изпълнявате съответната команда. Като в sudo може тук в sudo S да опишете тая команда с кой юзър точно трябва да бъде изпълнена. Освен кой юзър може да я изпълнява, може да кажете и с кой юзър да бъде изпълнен. Като кой юзър да се изпълнява винаги тая команда. Това са удачни варианти, освен това можете да лимитирате и да описвате освен юзери, може да описвате и групи. Пак същото нещо, на тая група искам да дам всички тия неща. Помислете си за вкъщи, защо някой промени файла ли? Кога успяхте? Не казах да не чупите по гризли, моля ви се. Много глупаво е да пипате по този файл в момента. Искам да ви кажа само това. Не пипайте си го на вашите машини, на гризлини дейт да обавате много, защото като го щупите, няма го щупите само за вас. Ще го щупите за всички потребители на машината. Съответно и вашия root достъп автоматично се револтва. Много глупаво е да го направите това. Така. Мариана Б, какво имаш предвид с sudo su? Моля, обясни. Така.
нататък да продължаваме sudo и да видим какво имаме освен sudo. Това ни е. Така, командичката Q, освен нея, имате още няколко вариации на Q. Едното ви е QO, аз съм го пропуснал. Така, значи, ако аз искам да убия Apache, тук е така, това му е пида. Няма го. Обаче децата му стоят. И сега, ако трябва да убия всичките тия процеси, става много досадно, защото трябва да пейсна всичките пидове. Не го разбират това. QO минус 9 HTTPD. Така, HTTPD няма. Няма. Сега, това нещо, QO, не работи много добре по принцип. Тоест, ако имате нещо е такова, на практика вие няма да можете да кажете е тази команда цялата, поради простата причина, че тя има спейсове в себе си. Тоест, pattern matching на QO е много, много зле. По принцип не работи добре. Така, PQ се използва да дадете един лист от процеси, на които да им дадете лист от процеси по същия начин като Q, на които да изпратите даден сигнал, или готиното е, че тук може да използвате pattern, като pattern вече е по-близо до регулярен израз, така да го нарече. И той е регулярен израз, но е само баш регулярен израз, който е по-различно нещо, но идеята е, че тук вече може да опишете по-сложен стринг, който на практика да мачнете и с това да сте по-сигурни, че искате да килнете точно това нещо, което имате предвид. Защо ви трябва PQ? Защото ако имате една програма, е така, която се казва QP и след това някакво число, и те са, да кажем, 5 такива процеса. Обаче под нея имате същата програма, само че числото е различно накрая. Представете ли си го това? Имате 5 реда, ето, нека го направим така. Хопа, и тук е така да пишем. Нали го копирах? Така. Ето е тия 3 процеса искане да килнем, но малко по-надолу след тях имаме нещо, което е с девятки накрая. И сега, ако не си напишем добре патърна, най-вероятно няма да мачне нито едното и да, няма да убие нищо. Ако го напишем обаче само в началото, е вероятно да убие и двете програми, което не е това, което вие желаете на практика. Поради тази причина използвате PQ. Сега SQL вече не помня какво правеше, така че и там един хелп. Selection criteria. Добре, тъй като го ползвам често, не си спомням изобщо какво правиш това нещо. Да, тук идеята е процесите да са, може да ги дефинирате поне това, което чета, за терминала, за юзера, за всички, които са related на даден пит, т.е. вие ако килвате парента, да ви убие и чалдовете. Нека да го тестваме това нещо. Stat. Така, имаме и тук това. Само пак. Значи, SQL, 9 и какъв ни е пида на парента. Ето го. Хоп. Не работи така, както се очаква. Не работи. И имало някакъв смисъл, забравял съм такъв. Съжалявам. Така, това приключваме с Cube нещата. Да. PS, командичката ви обяснява предния път. PS3 обаче не ви показах. Кой успява да направи това? Някой е бутнал някой от Local Environment променливите, ще разберете след мъничко. Така, тук това би трябвало да ви е дърво, не знам що не е дърво. Да, лангът. Така, добре, ETF8, няма вече ланг.
ETF8, перфектно. Сега виждате всеки един процес като дърво малко, като аз ви казах, че е по-удачно да използвате PSAXF, когато на практика вече имате отдясно дървото, обаче отляво имате повече информация за процеса. Така. Сега предлагам да направим 5-10 минути почивка и да продължаваме с баш скриптинга и баш малко. И пидов топ ще има няколко неща. Да. Пак програмата не се интересува. Сиктърм е нещо, което програмата може да ти го дефинира. Така че... Може да го дефинира. Сиктърм е нещо, което ти може да го хванеш. Т.е. програмата може да се тачне на този сигнал. Дай да видим кой сигнал беше това. QTL. Търм... 15. Да. Със сигурност може да го хванеш, защото аз съм писал хендър за SIGTURN. В приложението, той е точно да затвори. За да си затвори файловете, обикновено ползвам. Ще го ще полезно. Да. И SIGTURN, за да е... Да. Правил съм едно съруче на тези мнения преди няколко години. И те тук се изненада, разбрах преди няколко месеца, че този проект е клоузна. И сега се опитвам да правя някакви апдейти, апгрейти и репозиторите, вече не съществува. Мога ли бе да се притеснявам някоя друга демонска дистрибуция да си пренасоча репозиторите? Моето отговоря. Да си го... Не съм Debian guy по принципи. Mm-hmm. Не знам на какво точно ще се получи. Вероятността да се щупиш системата е много голяма. Ако ти трябва да инсталираш само един-два пакета, е възможно, нямаш проблеми. По принцип, ако всички тези пакети използват тия стари библиотеки. Нали вече като нова дистрибуция? А, не можеш като нова, защото ти на практика държиш стари липсита. И то основният проблем е липсито. Ако можеш да се апдейтнеш липсито до по-ново липси, нямаш никакви проблеми. Защото, давам ти пример, аз съм си пускал Slackware 7, наскоро си играх точно, да си пусна на този лаптоп Slackware 7. Обаче с нов кърнел, защото не е кърнел, няма да, на Slackware 7 няма да поддържа хардуерът. Нямах никакви проблеми. В Slackware 7, в Charroot, си пуснах Fedora 18. Но в Charroot и в този Charroot си имам библиотеките на Fedora 18, нямам грижа. Ти този проблем, един вид ти трябва да подмениш в слеша библиотеките, да ги сложиш по-нови. Това е един трики бизнес, да го направиш лайф на система, без да си го тествам. Има възможност, правят се едни скрипчета, всичко може да си подмениш, след това само трябва да рестартираш сервисите и си готов. Виртуалка, нали, аз диско копи пейст някъде на мята ми и мажа смело върху. А коя е дистрибуцията, която? Debian Lane, шестица. Това се ползва или върху нея стълзва и тя е приключила, вече няма апдейти за нея, няма нищо. Има архиви, няма архиви за върване, така че може да се ползва репозиторията. Има архиви, ама те архивите поддържат стари неща там. То идеята е, че той, това казва, ако искам да сложа най-новото Postgres сега, което няма пакет за Debian Lane, какво правим? И аз ще ти кажа какво правим, билдваш good source. Не, въпрос е да си апдейтам някакви security. То няма security, това е... Хората какво вече... Не би трябвало да има между другото, все още трябва да има security update. Не знам, аз тук не мога да кажа. Въпросът е ли към някаква друга дистрибуция мога да пренасочва репозитори, да го апгрейд на систему от друго репозитори, който не е. Не виж дали няма гайд за директно за апгрейд по-нагоре. Най-вероятно стана. Значи има време на сърчена дистрибуция, което е... Здрасти. Да.
Така, значи, като направим команда cat, изпълнява каквото взето, което се изпълнява. Ако изпълниш команда cat, да, башът изпълнява cat и се от нов процес създава. Да, обаче, ако напишем вместо cat, почнем да четем от това там за пренасочване на... Не, да. Тогава създава ли си не се създава? Не, значи имаш... Ето ти го, това сега точно ще го обяснявам. Значи, ако правиш отварянето, примерно, ехо на... Така. Ехо на NCPASSWD. Това, което се случва е, че командата ехо ще се стартира, но ето това нещо е тук в скобите, ще се изпълни в същия процес. Баша ще го отвори, баша ще отвори файла. Не, ако... Има ли някаква идея в него? В смисъл, освен, че не създаваш никакъв скочи, което не е кой знае. Ами то, това е, за тебе не е кой знае какво, обаче в моята ежедневна работа мога ти кажа, че е много какво. И на практика ти, ако не стартираш една команда, ти намаляш execution time с някакъв от порядка на 100 милисекунди, 100 милисекунди ти е минимума, който ще свалиш от скрипта си. Сега си представи, че правиш един флот цикъл с 1000 неща и на всички, на всяко едно изпълнение имаш по един кет, дето изпълняваш е така безмислено. Тогава на практика перформанса, който ще получиш е 1000 по 100 милисекунди, ще намалиш execution time на твоя скрипт. Очевидно има гейм. Не, виждаш го, не. Ти го виждаш като изпълняваш една команда. Аз го виждам като го изпълнявам на машина, която изпълнява хиляди други команди. И една излишна команда е нещо, което не ти трябва. И админите по принцип мислим така. Нещо, което не ти трябва, няма работа там. Или подобни, има ли като цяло? Те са да са мислени нарочно да си. Или просто това така са стекли? Ами не, не, това е нарочно направено така. Това е удобство направено. Имат ли цяло да ги правят такива неща? Ако някой спа. Мили сега, то сега ще видиш на баш скриптинга. Ама аз трябва да ти го сега. Ами, има в... Ето, чакай да ти го отворя това. Чакай, presentations. Принципно имаш за... Ето, тук е така. Различните скоби имат различно значение. Примерно, етая ти изпълнява нов shell, което е проблемация понякога. Обаче и това ти го изпълнява в текущия shell, което вече не е проблемация. Не? Идеята е, че ти ако имаш една променлива, ти като стартираш нов shell, тази променлива е в първия shell, във втория тя изобщо не се вижда. И дудук. И редовно това е проблем. Много разключава. Започваме, извинявам се, един огромен въпрос. Дадена програма е локнала сериен порт. Да. И е получила девети сигнал, кимната е от там нататък, който остава да локнат. И ако се рестартира програмата, не с респаун или с идеорешно. Въпросът е дали се използва DevTTS0, примерно, ако е първия сериен порт, дали се използва той като файл локинг за програмата или не. Ако се използва като файл локинг, да, то тогава програмата, която е убита с Q-9, тя не е лифнала лока. И съответно той се остава, да. Тъй като той е един тип файл систем атрибут и... А операционната система сте видели, ако даден файл е локнат и процеса, който го е локнат, килнат, не. Не. Лично трябва да се... Да, защото не е работа на операционната система. В user space трябва да се случи, юзера трябва да каже, може нарочно да си го направя. Може нарочно така да е by design. Да. Достъпа до нещо. Да. А друга програма, която се стартира, тя може да провери дали е локнат и да дигна лока евентуално. Тя принципно може да дигна лока, обаче не, ако идеята на програмата е само да провери дали е локнат и после да екситне, ако е локнат, не, очевидно тя няма да може да го дигне. Да. Ако ти си имплементирал в програмата допълнителен чек, не, ако е локнат това и отделно да провериш дали съществува такъв процес и освен това, този процес да се казва точно по този начин, тогава нещата са по-различни. Но може да се отплокне и отново да се... Да, естествено. Аз се изчезвам, за съжаление, въпреки че доста интерес се получава. Да, съгласен съм. Хубаво става. Добре се получава. Ти хубаво, че ме сецна там, защото щях да пропусна точно не този факт, да им го обясня. Че бягаме мисълта вече.
Добре. Можем говорим с борски скриптинг? Баш скриптинг там е стая лекция, където